Гледаш му от стая, взимаш четеца отвътре от чан стая в едното от това. Вземи си картата от фотоапарата и тако. И си вземи някакви снимки там, колкото искаш. Това? Hey!
там си зрониха, не? Не сина. А? Не знам, не си не си зрони, аз не. Ще не да ми представи шарта. Това си пробвам, но главата минава, нали по принцип като не е главата? Е, там по стълбите май не може да се чува. Мисля, че тук нали има една железна стълби, май си качеш от там. Може да. Не, така си има. На стълбите е тук отворено. Няма да не се контури с Гюндара, си чуди какво да прави, трябва да хвърля кърп. Не. Абе, стълбите са и там на 20 метра. Минаваш от тук. Отиваш на гостуващия сектор, на металните стълби и нагоре. Да, чува се, не се притеснявайте. Oh!
Thank you.
Та съдийка 50 класи над всички съдии, където са сега. Аз такива вантажи не съм виждал и няма грешно. Ще я видим сега за първи път снимам. Ти си я харесал сега, айди сега признай. Тя че е много красива, много, но и е много добра. За сега много добре. Цял ден по матча. Аз дай 15-ките спомнах се на това. Смогнах даже на жителя. А, това ли бях. Митко Илев. Ма не го видя гола как стана. Той като мен, от Гочо излезна. Той като мен и викам, от Гочо излезна. Смисъл? Ми той е юноша на Гочо, Митко Илев. Той има от предпоследния, аз съм от последния набор. 9-6. Той тогава Стойчо Драмов беше на 9-5. 98. Бая хора бяхме, да. Ама той после чети, останаха много малко.
сутрин си дошла с кучето. Чудей, 15-ките бота врата си бяха сложили едно вратарче, но той е такова горкот. И то Атонито, като е на бара, ти казвам от един прях свободен удар. И отгоре точно над него, той горкичка не може да скочи да я хвани въобще. Мен чак жал ма фана по едно време. Ма после второто го смениха, да? Thank you.
Те сега града оцелих. Thank you.
Те по 45 ли играят? Мисля, че са по 45 ли играят. 45 са, нали? Миналата година не бяха ли по 40? Бях. Бяха, ама там... Мишлено ги направих. Това какъв е умисъла? Не спи. Да, сигурно има нещо. Не спи. Трябва, че снимам тук дамския матч. Трябва, че сме пъне камерата. И? Знаете, там са и на септември, като е значи явно. Нещо там. Този път не се биха след мача. Те става една добра традиция, иначе става да се ступат след мача, да се понатупат. Добре. Щом не са събили, добре. Добре, ай, ай. Не да видя, аз песенка съм ти правил. Бе, тук е то точно горе на трибунките, единия мач. Гледам и другия, снимам. Да. И те локото поведаха тук един на нова на 2017. Бе, добре се верят момичетата, справят се. Чудово ще добре. Айде. Са се сбили. Не, защото викаш, не са се сбили. Ами да, два мача свири сега от зоната, единия бе предния път, дупни се с Перинбавой в град зоната, ама деца. След мача, бой, Аре. Да. Те като го подлепиха, бе. Откачам. Положението тук? Розово. 0 на 0 ли са? Не. 2 на 0 за наш. Днес ще има да си купиш. И неделиния има вече даже. Дай,
Сега. Ако искаш от тия да ги штракна за 10 снимки, ще дойда, ако искаш ще върта тук. Штракни спокойно. Отивам да слезе задолу и ще се върна тук. Добре, брат. Добре, спокойно. Всичко е толкова. Да, всичко е толкова, не спритеснявай. Go, it's fine!
Не, няма само ти да въртиш. Въртиш и...
Сега е толкова. Вече направя малко промяна тук. Час пъти. Come on.
Позад, може, Руско! Позад! Йо! Ти си вчо! Дай колето, пре! Пре! Абрамчета! Готове, добре се, готове така! Thank you.
Дани,